обичам го това място. Намирам се в хотел Премиер в Банско. Миналата година бяхме тук по случай 8 декември, а днес е откриването на петия гастрономически фестивал тук в хотела. Вече умирам от глад и нямам търпение да видя какво са приготвили. Беше просто прекрасни хора с изключително отношение към гостите си, което ми направи впечатление и миналия път. Някак наистина в сравнение с всички останали хотели, тук те карат се чувстваш малко по-специален, даже доста. Прекрасна събота е. Аз изглеждам ужасно. Обаче, времето е чудничко. И ми остава цял следобед да се поглезя, което май ми идва повече тази седмица. С толкова много лампи не мога да си я намеря. Та така, тази вечер е първата от три дегустационни вечери на това събитие. Тематиката е средиземноморска и гурме кухня. Шеф-готвача е Джорди Естеве. Вчера се запознахме с него и мога да ви кажа, че той е изключително мил и приятен човек. Вече нямам търпение да видя какви са седемте ястия, които ни е приготвил за тази вечер.
От 8:30 до 12:30 не се спряхме. Не знам как ще спа сега. Много, много съм изморена вече. Беше изключително приятно. И преживяване, което ми се случва за първи път, и беше много интересно и дава различна перспектива за дори за живота, е така като цяло. Защото никога не бях се замислила как, какво огромно, наистина огромно изкуство може да бъде храната. Иначе за самите ястия, които опитахме тази вечер, не мога да кажа, че абсолютно всички ми харесаха супер много, но това зависи вече от човек, защото примерно едно от ястията беше с гъби. Аз не обичам гъби. Та няма как, дори да е най-перфектното ядене на света, да ми хареса супер много. Но наистина се зависи и до вкуса на човек. Иначе десерта беше невероятен. Този сандвич, към който имаше две малки тубички, се едно с кетчуп и с майонеза. Едното всъщност беше сладко от ягоди, а другото беше сладко от манго. Двете картофчета отгоре на чинията всъщност бяха парчета манго, което наподобяваше леко вкуса на пържени картофи. В момента наистина съм много изморена, но се надявам да успея да опиша цялото преживяване в блога и да пусна линкове долу под видеото. Да, преди да си легна, да допълня с малко информация, че този фестивал се организира всяка година в хотел Премиер в Банско. И за повечко инфо ще пусна техните страници в Фейсбук, долу в коментара под видеото. За тези, на които им е интересно какво представлява всъщност целият фестивал и какво следва от сега нататък. А сега, вече наистина е време за сън.